Така, време е да ви покажа първото, на което могат да ми направят на кайма. Казах ви. Веднага ще се насочиш към някакъв мост и шляпват. Един момент. Само да видя какво мога да си взема. Някакво... нали... Какво да правя с това сега? Да го ударя. Не мога да му слана стоката. Един момент. Сега е тук. Шипи. Ладе. Ще не работи. Освен на тоя, да му е повлача върху главата. Хайде де. Не. Това не е възможно. Аз ви казвам. Пак умрях. Nope. Така, хора, вече мисля да ви покажа следващата дестинация. Именно ето това. Там има такова закон. Запомнете го. Тук ето това. Виждате ли го? Обаче, малко момент. Това за нищо не работи. Ще взема друго. Мисля да си взема обратно ето това, нищо, че мога, нали, тези трите, защото видяхте с тази котва, нищо не мога да правя. И така. Тук ще има нещо, тук и тук и тук и тук и тук. Това ще е най-хубавото, като гледам. Така, почваме. Дори като върху тях сложа бомба, нищо не мога да стане, освен да ме... Не. Ще го изчакам да стане. Ще изчакам баба Меца да стане пролет. За малко да падна. Не. Това бях късметлия. Бях огромна късметлия сега.
Извинете, просто отида до тоалета. Нищо не е станало, нали? Така, вършам се. Довиждане.